gidin. 9, 10, 11, 12. Лозаревска, сладката гайда и най-големия на гайдите. Иха! А греми коната Кедил. Иха! Тона с сакса, с човека, с селенчето. Как се казваш? Марин? И Марин, специално поздравявам всички младежи. Айде 16 тона.
за битерента на вашето внимание. И за мир, за мир от тарикатия. Айде, Миро! Поздравява Ицо, неговия комшия, БМВ-тата карат тарикатите, а мерседеси се возят най-големите. Е, даде, БМВ-та карат сол. Те, с които могат, а които не могат, мен... Айде, шо! За Ицо! Айде, Ицо! Айде, Марине! Шо! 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 Най-хубавите коли карат тарикатите, най-хубавите жени имат полицаите. Най-хубавите коли карат тарикатите, най-хубавите жени имат бизнесмените. Бебета карат тарикатите, мерцедеси се возят музикантите. Бебета карат тарикатите. Я ся Бейцо, най-голям си ти. Ева! Те, с които го си го позволява, а другите да го дадат. Бебета карат, който си позволява, а другите коли. За Николай, Тони и Любо, за най-мощните германци! Айде! Пускай! Пристига 20 точки Германия. Айде! Айде, о! Айде, мари Германия, Германия, Германия. Они ке джава, они учом джава. Я сябе лючом, я сябе тони, я сябе дики. Айде, Тости 10 точки за оркестъра! Оди бари Германия, Германия, Германия. О любовчава, о ники чава, о тони чава. И за Мечо Никуана на вашето внимание, за най-големия Мечо! Яся Мечо, яся! Най-голям си ти, да ми дадеш 500 лева за стихла. И аз съм Ецо, и аз съм и Парма Лосия, Парма Лосия, тяга ми ти. Yeah.
Așa любов a mene, aca e afirmam, si n-ai pari. Eu mare firma si, pot pari. Я себе любовь, я себе права, малене, а кая фирма най пари. Ева! На то ни фирмата, на ники фирмата, но мере то. И продолжаме 20 точки още от него. Иска кичека, гайдата на Митко Лозаревския. Хайде! Какъв ми специално? Покажи как го мой. Покажи как се играе. Аре, колеги, я са. Специално за Мирчо, за най-мощната Хонда и за най-мощното Рено. За Мирчо специални поздрави. Айде! Гайда! Гайда Кичек! Двайси, трийси, четирийси, петисе, да е жива и здрава. Мой да продължавате. Ай. We'll be right back.
отказваме категорично. Да се приготвят книжките. Ева! Я съм още 20 точки измецало за батя Васко. Исках аз в живота да взимам на каймака от щастливия дял понедак. Сред мислите големи, но намерих си мръсотия и кал. Сипвай, Любчо, до горе, да забравя за теглото мое. Тази кръчма да се скриям, да се напия. Още 20 точки! Сипвай, Бармане, до горе, да забравя за теглото мое. Как без приятели живея и през сълзи се смея. Слачали го си! За Германия, за той стан, специални поздрави! Също така и за батя Васко, живи ни! Също така и за батя Нечерни Хваря! Ако обича на дансинга, 1000 лева, обаче на мене няма критика. Ева! Вярвах аз, няма Бога в парите, имах много, спълнише пипиняк, поиграх и късмета с машинките. Обичнемал си, но не давам на тях. Сипвай, Мечо, до горе, да забравя за теглото мое. Писиненовското ханче да се стрия, да се напия. Сипвай, Ицо, до горе, теглото мое. Как без приятели живея и през сълзи се смея. Еба! Еба! Я ще бъде Мечо! Хиляда лева, колко пари си? Обичам те, но рико като си сострук, мангава тук. И така специални поздрави за бат Илия и Павлина. Поздрави от Мечо. Ако можех със сълзи да те върна, мила дами, бих макал цял живот, само и само да си до мен. Ако можех със сълзи да те върна, мила дами, бих макал цял живот, само и само да си до мен. Обичам те, дори когато си с друг. Мангава тук за цял живот. Обичам те, дори когато си с друг. Мангава тук,
Мага матуца винаги. Ева ми те! И специални позови за Ганчо, за най-оборотния магазин и за Гушко Пушетника. Айде, Ганчо! За най-добрия оборотния магазин специално. Обичкайте се! Кушкайте се! Тумкайте се! А така, а така, това е живота, брат. Друго няма уважение. Ако можеш да намериш някой да напише върху слънцето със ред глед, обичкам те, то значи, че трябва да си тръгне милата ми от твоя хубав живот и да не бъде със теб. Обичам те, дори когато си с друг. Мангамато завинаги. Обичам те, дори когато си с 5, с 6, с 7. Мангавала лаки камера. Най-важната част. Точки пристигат специално!
Бока, Варна! Хайде, Варна! Варна! Слънце бряг! Yes, мамо! Шапка и пак да се съберем тука, да я съборим, да е жив и здрав, Емо! Майстро, музика! Яша! На Мирослав за неговото следване, което ще бъде в Германия. Да е жив и здрав! А сега да видим кой какво струва. Дами и господа, да заповяда първата маса. Да заповяда първата маса. Всички на дансинга. Добре дошли, казвам на вас. Господа, Васко, да е жив и здрав! И неговото семейство! Васко! Музика ще има, моето момче. Обаче поръчката е твоя. Балада за вас, каквото кажеш. За твоето семейство. Кючек за Васко! Майстро, музика! Thank you.
сте живи и здрави, пак заповядайте! Да заповяда следващата маса! Музика за тях! А така! Музиката, слушайте, поздрава! От Елка 200 лева! До тук казахме 200! Майстро музика! Снежана и пантата, 100 лева от тях! 300 лева остават до семейството! Да са живи и здрави! Майстро, музика! Добър вечер, казвам на масата. Начало с кмета. Добре дошли, казвам, на дансинга. Бяла роза, специално за кмета на Чубра. Майстро музика! Ако направим сега на бързи
даряването ще бъдем супер. И накрая ще направим супер туис. Така, хайде моето момиче, добре дошла, казвам. На кого? Как се казваш моето момиче? Юлка, Юлия. Така ли? Що се смееш, ма дядо? Хайде, 50, 100. От кмета и неговото семейство. Дай живо и здраво бебето, той го няма, ма и жури той. Опа, ела тук моето момиче. Така. Ей, Мера и Андрей, бе, 100 лева от град Карнобат, най-хубавото градче. Така, следващия. 100 лева, Майко, 100 лева от Радост и Живко, да са живи и здрави. Къде? Тука, тука. А? Его дей, бе, его дей, бе! Ай, Амарочал! Следващия. Да заповяда следващия. 100 лева от Захари и Славка, да са живи и здрави. 50 лева от Ганка, от Сунгурлари, да е жива и здрава. 2 лева за шпикера. Така. Ха, дойде Булеми. Кажи на Бурке. Лелята дава пръстен на Мирослав. Мирой, ла, тук е моето момче. Айде! Яшама, Лелео! А, на другото пръстенче. А, браво, браво. Влиза. Готово. Готово! Яшаме, Мирославе, искам да следваш. Така. Апа, Нико. Добре дошъл, казваме на Нико. 50 лева от Николай. 50 лева от другия братовчето, Сейд. Така, сега е поръчката на кмета пак. А? Кой? А? Какво? Живко? А? Ало, Борка! Уважаем утром, Ангела, парламент. Айде, майстро, музика! Абитуриенти. И така, да заповяда следващата маса. Аз? Не. Каквото? Не. Моите извинения. Сашев, ти казваш, брат. Какво? Момчета, да сте ми живи и здрави, Паскал Кючека. Майстро, музика за тях!
Maestro Музика! Се од Бончо и неговото семејство. А? А? Гајдата. Добре, гајдата. Така, Бончовце, 100 лева од Бончо и од неговото семејство за абитуриента да се живи и здрави. Така е, да заповеда! Аре, Галапче, ајде, Стефко! Аре, германци!
Веса и Данчо! От Горна Александрово! Да са живи и здрави! 100 лева! Музика за тях! Четката да заповяда. Всяко удоволствие се заплаща. 50 от Павлинка, да е жива здрава. Карандила! Майстро за масата! Айде, Диме! Шестдесет, осемдесет, сто! Откоруми неговото семейство, одежи ведро. Продължава карандила! Който пусне лентата, карандила! Не съм свършила! Какво свършила? Имам още 50 лева! Още имала пари, бе! Бате, смукерас! Пеперутка! 50 лева още за Павлинка! Але, дале! Каква е тази пеперутка, ма? Чакай, мо! Коруме, двамата играйте пеперутка! Майстро музика! Майстро музика, пеперутка! За Коруме, моята булка! Пак. 50 лева, 100 лева от Димка и Ганчо, неговото семейство, да са живи и здрави, и продължава кючека! Следващия. Майко, какойто и 100 лева? Пенкай гушлито! Ха? Ана, 100 евро, бе! Какви са те зелени пари, ма? 100 евро до сега! Оле, оле! Мале, сокер, да сдей ми аз хавам такар! Кючека на народа! Кючека на народа! О, гушлески думи, бе! Ah,
Магде, добре дошла, моето момиче. Да си ми жизва и здрава. 100 лева от Магдето! Много хубаво, момичето. Така, а сега да заповяда масата на брачедите. Да заповядат Бянко. Не знам кой ще дава пари, но от никой не искам. Анна, ти пък не дай ги дава, дядо. Служи ги в моя джоба, аз ще ги върна. Дай тука 50 лева, бе! Варна специално! Ама регъргаске, Стефан Маринов, майстро музика! Андрей, слагай тука, да не ги взема в джоба. Веста! Двама братя тарикати, мале майко! Ле-ле-ле, двама братя, ле-ле-ле, тарикати, ле-ле-ле, бизнесмени, много богати,
Няма банки, няма криза, джоба и парата виза. Пият само черно тюни, харчат милиони. Покажи се, брат ми, дали има спади. Айде, айде, брат ми, аз ще ти бея до зори. Покажи се, брат ми. Андрей, хайде, моето момче. 250 лева. Така. А? Мерси, Андрейчо, да си ми жив и здрав. Е, Христаки! До тук казахме 50. А? 30, да. Да. Кой иска? Пеперутка. Пеперутка! За Христо Пеперутка! А, Пеперутка! Утамете неговото семейство да са живи и здрави, майстро музика! Хайде, Христо! Христо, ти свърши, моето момче, да си живи и здрав! Ще изселява до тука. Опа. Така. Варна Кючек. Добър вечер, казваме на Тодор. И неговото семейство да са живи и здрави. Кажи бе, Валко. Нищо градешко иска, Валко, бе. Дама да е от сърце. От сърце? Да. Добре. Майстро, музика. Мерси, бе, да си ми живи здраво, моето момче. Ей, това е, бе, от сърце е направено, нали? Ей, това е. Така, продължаваме. Продължава Кючека. 50 лева от Мариан, да са живи здрави. Продължава Кючека. Майстро музика. Трийси, четириси,
50. Да си жива и здрава, Балуганке. Музика за нея. Така, мерси много, да сте ми живи и здрави. Дълги години да посрещаме абитуриенти. И така да заповяда масата на Андрейчо и неговото семейство. Да са ми живи и здрави. Майстро, сега, Ицо, кой искаш бе, моето момче? Една хубава музичка. Ицо, що плачеш, бе? Казах ви 150, 850 стават 200 лева. Ало, полицайте, дай една петичка, обаче всички да си пазят книжките. Ало, полицайте, дайте една петичка и всички да си пазят книжките. Продължаваме със същия ключек. Пазени на книжки! Лева от Гюлтена и нейното смесо. Ха! Ало! Да пей! Малко от устните. Хайде! От всяко дърво с цирка ни става. Хайде, Мелицо, малко от устните. Отпусите, чуби да влако вас, не пеха влако вас. О, беби, завърти колата, той чека пара. О, беби, яша, яша, беги. От Николай и Андриана, да са живи и здрави! 100 лева, ключика продължава! Майчо, 200 лева да се живи здрав, моето момче, за абитуриента. Така, сега. Много съжалявам. Тъй като работата стана напечена, бай Илия трябва да се тръгва. Ба!
Така, Байчо продължава да ни е жив и здрав. Айде, Байчо! Стефан от Португалия, 100 лева. Продължава. От Патито, 100 лева. От Карнобат, 100 лева. Масло, да масло, масло. Една деска. Една мако, рако. Намиро, леля му санет от Карнобат, 100 лева. Сега имаме един поздрав за Германия, за Стефан. Завършва с 500 лева. Да е жив и здрав. Сега ред е на Валентин. 100, 200, 300, 400, 500. От Валентин. Кичек. Bye.
Групата 100, 200, 300, 400, 500. От бабата Кючек. Бабата и подарява един златен ланец с кръщи. 8 грама. 1 грам и половина е кръщчето само. И един часовник от 200 лева, това е от бабата. Евро от кадрето. Карнобат. Кючек. €50 от Нурко и Валя. Мерците се карат богаташни. Най-хубави жени има тарика пиде. Най-хубавите кони карат тарика пиде. Най-хубавите жени има бизнесмените. Мерците се карат богаташни. Сега! كلمني وقال لي نزلني رايح نسهر رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش انا مش بشرب طلبت عصير ما انا مش بشرب ما طلعش عصير انا كده بشرب شايف عصافير الو توك ستار وامي دي تشيك واسكو نافارناتا نميرو برياتيلا 50 ليرا ده يجي في زراف اش Или сали пуштай. ولاعة حد يجيب الولاعة ولاعة ما حد يجيب الولاعة يا جماعة حد يوطي السماعة مش عارف مش عارف ابص في الساعة ولا بيا ولا عليا يا جماعة انا شايف كائنات فضائية وعنية وعنية قلبت يابانية ودماغي
جواها حرب عالمية وبتضرب بام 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 again, we ringing the bell. Uh-huh. When I come, I be doing it and doing it well. Uh-huh. Then I beat up the coochie and be making it swell. Trying to hide the smell of the sex. Bringing on a Chanel. Turn it up, and they try to walk with the struts. Don't know what could tell. Come on. How a nigga got in their butt, made everything jail. Come on. Got a chick a while like a nut, she blowin' my cell. Come on. Can't get enough of the kid, I put her under my spell. Low bus. Look how the mommy move it along. Uh-huh. If you know you bout it, then get to removing your thong. Uh-huh. To the whip and back of the truck. Drop the shit is a rap. Uh-huh. For the niggas hate me.